Кога ще ходим на Русе? Тате! Това са нашите хора. Да. Какво ще пиде, Габи? Кога ще ходим на Русе? Той му разказваш на това. Да, не горе, да ходи. Габи! Габи, я кажи на каканели. Кажи Зеле! Огън, това е огън. Кажи Зеле! Зеле! Виж там. Заедно байо. Байо, байо! Зеле! Байо, байо, Зеле! Или огън. Байо, байо! Байо, байо! Кажи каканели. Там защо стрелна бе така? Корабите ни върят. Леле! Лело! Това е малък. Лела! Три малък. Леле! Малък най-другото. Леля! О! Най-надолу. Соня! Долу. Там направо, да. Я кажи здравей, Цвяко! Богдане! Богдане! Боде! Ти направиш Богдане! Бо! Я кажи Цвяко Бо! Бо! Нагоре. Цвяко Бо! Оцели, дай нагоре. Той ще го гледа. Ямо кажи така. Виж, Цвяко Бо е там, ямо кажи Дай така. надолу, четворен кораб. Дай докато се избори целият. Дай му целувка. Четворен е най-голям кораб. Нали? Айде пак. Още една целувка дай. Така, 5 сме оцелени, той е оцелен.